Уважаеми зрители, ако ви накарам да кажете имената на националния отбор по футбол, повечето от вас едва ли ще сетят за повече от едно две имена. Аз изпитвам, между другото, леко съмнение, че и треньора на националния отбор Петър Хупчев ги знае, но това е съвсем друга тема. Гост ми тази вечер е футболист и няма човек, който да не знае неговото име и неговия прякор. Представям ви Благой Георгиев! Може да има такива обувки сега. Е, има. Дай. Добре, дай, няма свали една цяква сега. Няма ти стана. Е, няма сега. Виж, моите нямат нищо общо. Гледай, какви лопатари вада аз гледай. Е, много добре. Браво. Това е истински камъни. Истински. Откъде ги взе, а? Подарък. А, подарък. Кой па подарява такива обувки? Кой ти ги подари? Аз съм безработен човек. Откъде ги купа? Горхия. Направо ще ме разплачеш. Откъде ги взе? Кажи честно. Сега реклама, няма правим. Няма правим реклама, разбира се. Няма... И като са подарък, ние кого да рекламираме? Той ти ги е подарил. Да. Жена ли е? Не. Чай да седна по-далеч тогава. Кво става, човек? Къде се загуби? Тук съм си. А, тук си. Нали беше в Русия? Не бях. Ти се ожени за една уникална рускиня. Чай, че носиш едно екзотично име. Есмер, мисля, че се казваше. И това беше едно дете на едни много така сериозни хора и ти си живееше много като царче. И какво стана? Разведохме се. Че, разведохме се. Не ми го казваш с усмивка. Що се разведе? Не, говори ли се за това? Няма проблем. А, добре. Що се разведохте? Не стават нещата. Нещата не стават. Не се получават. Тя много готина, бе. И готина, ама... Преса голяма, преса. Кво станало? Преса. Преса? Пресинг. Кой те пресира, бе? Горе. Родата ли? Тя. А тя? Тя ти казва, тя се задавих. Как тя, бе? Как тя? Защо тя? Кво прави? Много голяма ревност. Ревност? Ти си моногамен, бе, човек. Да. Тя тебе да те ревнува. Ти, без причина. Ти като видиш хубава жена, ще обръщ главата на другата страна и се кръстиш три пъти. Моля ти се. Затова ти казвам, без причина. Тебе да те ревнува. Това е направо абсурдна работа. Колко време изкарахте жени? Три години. Къде же ти? Нали игра в някакъв град, дет не съм го чул? Оренбург. Да, кой игра там? Ясно бе, го чувам. Е, как защо? Защото си част от семейството. Оренбург. Добре, как беше семейния живот? Кажи ми. Отначало беше добре. Бо стана? Нещата си стават. Да. Как си трябва. Да, а после? И после... Тя започна да те пресира. Тя ли те изгони или двамата са разведени? Не, аз си станах и си тръгнах, защото не можеш да си издържа вече. Ма ти ще стане и си тръгнеш. Как стана и си тръгна? С тия пътъчки стана и си тръгна. Не, сложих едни такива да... Стана, обуси пътъчките и каза, чао. Маратончи си дадеме бързо. Маратончи ти и бързо избега. Лъжиш ме, благо, не дей така. Добре, верно, стана ли си тръгна? И вие деца имате ли? Имаме едно. Едно дете. Какво? Момче. Момче? Как се казва? Елай. Елая. Това е на Илия, само да. Че е Елая. Добре, и тя, то ще остана при нея? Остава си при нея. Аз си живея и тук, и в Москва. Тук си виждам едните деца, там другото. Колко имаш, бе? Три. От колко жени? Две. Ей, водиме тук, ние имаме три от три имаме тук. Водиме, имаме първенец. Имаме човек, на който ние разчитаме на него, да е ти поне три от две. Ма ти имаш време, ти си млад, бе, много имаш още да правиш. А, млад. Що е, млад си, много добре изглеждаш, много добре.
Дай да не се събличаме и си показваме татуировките, но добре изглеждаш, много добре. Само обувките ти малко ме тревожат, но после ще го обсъдим това. Ще оправим нещата. Ми малко са Евгений Минчев пениз, да ти кажа често. И той вадеше едни подобни пътъчки, но добре, хубаво, че си бос, това ме кефи. Добре, и ти реши, повече не си женен? Повече няма се жена. Кога го реши пък това? Преди 3-4 месеца. И повече няма се жена? Не. И как ще завържеш връзки тогава? Е, виж, аз не мога да завържа една връзка, защото не съм женен, нали виждаш? Няма да завързвам връзките. А кога ще правиш? Ще отбързвам. Да не си ходиш в манастир? Ти си религиозен и ходиш в манастир? Танеш, хода, там. Хода. Моля? Ходя. Ходиш? Няма, ходиш. Имам предвид да не останеш, че те там си посягат. Не. А, не. Не, не. А, не. Глупости. Не, не, ти не, ти не, аз знавам. Това със сигурност са глупости. Няма нищо общо. Добре, ти играеш, спря ли да играеш? Спрях. Къде ти беше последният отбор? Този във Оренбург. И сега какво ще правиш? Ми направихме някои работи в Москва. Да изкарваме пари. Ама. Какво казваш? Да изкарваме парички. Някои работи. От какво? Бизнес някакви. А, не де, моля ти се. Има други футболисти, които решават бизнес и после следва пълен провал. На нас ни върви всичко. Моля? Всичко ни върви. На тебе ще всичко ти върви. На гости, ще ти покажа. Къде да дойда? На гости. Къде бе? Аз в Чечня няма да идвам. В Москва. А, в Москва. Ще дойдеш на световното, ти си... Аз ще дойда, сигурно. Я кажи между другото, че казах Чечня. Ти си един от малкото българи, които още са ходили там и ти дълго време изкара там. Какъв е живота в момента там? Как е правилно да кажа? Чечня или Чечения? Чечня. Чечня. Какъв е живота там в момента? Как живеят хората? Как изглежда? Аз между другото... Ами забулени са всички с бради. Жените са забулени, мъжете с бради. А иначе като... Ама всичко си е спокойно, чисто. Цивилизовано. А като инфраструктура там вече... Инфраструктура с всеки изминал, година се развива все повече. И се строи, предполагам... Строи много. В този град Грозни, който има столицата Грозни, Грозни предполагам, да, там как изглеждат нещата? И малък Дубай. Като малък Дубай. И аз чувам, че много добре се развива там, наистина. Кадиров всичко прави. А ти познаваш ли лично този президент им? Да, Рамзан Кадиров, на нас президент на отбора. Моля? На нас не беше президент. На отбора. Да, беше президент на отбора, да, си спомням, правеше подаръци и така нататък. Да. Ти го познаваш лично? Лично, да. Що за човек е той? Уникален. Уникален? Защо? По-добре ти е приятел, отколкото враг. Това е добър извод. Добре, сигурно. Той на теб ти е приятел, нали? Голям. И след като се разведе, нали също пак ти е приятел? Слава Богу. Отдъхнах си да ти кажа. И аз си отдъхвам. Като се замислих... Този не е добре да ти е враг, наистина, а пък хамо ли ако става дума за жена и така нататък, не ми се мисли, но ти се справил добре, нали? Да. Тоест трябва да приеме, че ти въпреки това, че се случва добре, ти ли е мъчно, не се ли влюбваш? Влюбвам се. И после ти ли е мъчно? Ме ми става ужасно. Еми, и мене ми е мъчно, но какво да правиш? Какво да правиш? Животът ти е по-важен. Ти си прав, аз не разбирам. Любов, любов, ма по-важно да си жив, си разхождаш пътъчките и там да не, правиш бизнес. Не, най-важното е, най-важното е децата са живи и здрави. И, деца, това, и тук си прав. Това е най-важното. Другите аз две, заради тях най-вече се отказах от футбол, да бъда с тях близко. Другите две какви са? Момче и момиче. Момче и момиче, имаш две момчета и едно момиче. Момичето в събота стая на 8 годинки живи и здраве. Да ти живи и здраве, как се казва? Йоана. Йоана. Може да ги поздравиш сега от, да, от да... телевизионния екран. Къде да гледам? Е, тая камера да свети. Искам да поздравя с настъпващия празник моето любимо дъщеря. Много те обичам, тати. Жива и здрава, да си Бог да те пази. Другите две деца също. Моите родители, моите приятели, които са тука, да ги аплодираме. И... 3500 лева. Дай ги на 4 ги закръглим. Добре, шегувам се. Аз ти, между другото, поне си ми гостувал, много е хубаво, когато човек има чувство за себеирония и чувство за хумор. Има хора, които си имат много на сериозно, с тях много трудно да водиш разговор. Аз чаках, въпреки... между другото, да дойде джизъщето да прави нещата, но
Той работи друга работа. Я разбрах. Знаете, да, разбрах. Работи друга. На по-успешна работа, на мисия в чужбина. Разбрах. Да, така че работи друга работа. А между другото, ще да те питам, абе, ти що написал това нещо в Колизеума, бе? Кво написал? Не съм го написал аз. Абе, лъжеш, бе, какво написа в Колизеума, бе? Не съм написал. Написаха италианските вестници, кой го написа? Ами италианските вестници ги чуха от българските вестници. Това па за първ път го чувам. Да. Италиански вести, чуват от български вести. Да. Бре, какво стана там? В Колизеума ти ходи ли? Да. С жена ти? С жена ми и с приятели. И сходихте там? Да, един от моите приятели, жената на един от моя приятел, тръгва да пише на стената. Тръгна да пише, да, на стената. Тя не е българка, или? Рускиня. Рускиня. Но дойде... Е, някакъв там от уредници там. От... Да, някакъв от охраната и... Да. Се направи на мъж. А там цялата стена е изписана с... Всеки неща. Да, всевъзможни имена. А какво значи, извинявай, понеже аз знам какво значи направи се на мъж, ма да не знам, във ваше присъствие какво означава направи се на мъж? Стана строг. Стана строг, да. Вие бихте ли го? Значи това ли е проблема? Жената на твой приятел Рускиня тръгва да пише, идва италянец прави се на мъж, вие го омаризите, той яде бой. След това българските вестници пишат, поне ти си известен, а не в България, а не е приятелката, жената на твоя приятел, пишат, че ти си писал. Да. А ти още не си. Да. А даже треньора не знаеше, че съм въобще, че съм в Рим. И от тогава станаха проблемите. Как така треньора не знае къде си, бе? Как така си измъкнал треньора не знае къде си? Скришно. Благо, ти се скатал и си избягал. Скатал се, да. И си отишъл в Рим. И тя пише, българските вестници пишат, той разбира. Русия, да. И теб те глобяват. Колко? Заради... Заради тия. А в България пише, че написал. Значи искам да ме успокоиш, ти не си писал, нали? Аз не. Нищо не си написал. Нищо. Добре, аз ти вярвам. И сега това, че го казваш, сега по теле... И по време на после, как да лъжа? Аз те... Ти постиш? Аз те познавам... Постиш ли? Какво? Постиш ли? Аз само сексуално постя. И аз си сексуално и... Трябва да ти кажа, от много време съм на такива пости, че съм... Ще стане калугер, аз ти казвам. Тежки пости, ти казвам, жестоки. Значи заедно ще тръгнем към манастира. Двама с тебе? Да. Не, не, не. С тебе не искам да ходя никъде. С тебе и с Евгений Димитров не ходим никъде. Знам с гъмзата може, с гъмзата. Да, гъмзата, ама гъмзата е той. Ма и той е прави синове, нали? Двама сина имаш гъмза. Да. Официални. Да. Официални. Специални. А официални? Да. Е, не дей, че жена му работи при мен, после не мога да ги съм добра, разбери. Не дей да ми говориш такива неща. Добре, значи това е едното го изчистихме, не си писал ти. Да видим второто, ще е интересно. Не, второ няма, защо? Второ няма, аз само това исках да питам и другото исках да питам за сегашната жена, защото предния път говорихме, това наистина беше интересно събитие. Плюс това на теб ти покати във Фейсбук и в Инстаграм, мисля, че ти публикуваш снимки, говориш там открито, което няма проблем. Така че затова те питам аз за лични неща, по принцип не питам. Да. Но може пъти да ме питаш, ако искаш нещо. Аз, както виждаш, съм танто за танто. Аз те питам, ти ме питаш. Няма проблем. Много добре изглеждаш, между другото. Само обувките малко ме притесняват. Ще ги сменя. Бре, а може да ме запознаеш с някоя рускиня вече, като не си женен? Без проблем. Нали? Заповядай в Москва, ти само... Идвам, бе, човек, кажи кога. Кога? Идвам на световното. На световното, идвам... да. Официална покана ще ти. Моля? Официално. Абе, официално ще ми праш. Ние се познаваме с тебе, няма нужда. Ама не, официално все пак, Слави Трифонов си, официално трябва да е. Кой ме познава мен в Русия, бе? Ба, аз не е познават в Русия. Какво? В ухото ми говорят глупости. А че ме познава Арен Вяхерев. Това е отдавна, бе. Добре, благодаря ти, Благо. Как звучи благодаря ти, Благо? Благодаря ти, че ми гостува. Беше много хубаво това, че поздрави децата си и че обясни кой какво е написал там в Колизеума. Ще дойда задължително на гости в Русия, за да гледаме заедно някой матч, да, в световното. Уважаеми зрители, представих моя приятел Благо.